Janevska Bistara, Lazić Mija, Agrita Puskov. Na tretото место, Ивановска Изабела, Генчев Бојана, Agrita Puskov. Ajde, Evče da osvoji prva. Ja mislim prva će vidiš. Много хубаво игра. На второто место, Лажевска Теодора, Лукановска Мила, Agrita Puskov. Прва бе! Браво! Сега ти викаме. А всичко, хубаво бя. Евтенка. И на првото место, Тимковска Ива, Евтимовска Ева. Браво, Евте, се гледаше бе, и как се прегледа. Не зависи от партнерът, иска феминистка или женско и мъжко да е. Да. Леле, браво. Браво, бе, деца, бе, види. Види, бе. Се удавила, полези. Пусти ги го. А се снима? Снима. И прво место за Душевска Бојана и Становски Јордан, Agrita Puskov. Па еднички ще играме.